Атопичен дерматит. Атопичният дерматит е генетично обусловена, хронично рецидивираща екземна болест, израз на своеобразна неадекватна реакция на имунната система към факторите на околната и вътрешна среда на организма. Атопичният дерматит е най-рано проявяваща се форма на атопичният симптомокомплекс, който включва, освен промени по кожата, и видимите лигавици, и такива в дихателната, храносмилателната, сърдечно-съдовата, двигателната и централната нервна система. Сухата кожа е характерна черта на атопичния дерматит. Атопичният дерматит протича в три свързани с възрастта периода. Има хронично рецидивиращ ход и тенденция към подобрение в края на 3-та, 7-та и 14-та година. Във всеки един от тези възрастово определени периоди заболяването може да обхване големи кожни участъци и да представлява предпоставка за сериозни осложнения. До 25% от болните имат оплаквания до края на живота си. При около 3% от болните заболяването се проявява като много тежка форма, която може да започне още в края на първия месец след раждане.